решил заел баба да поручил света. И попаднал на един катър и го попитал. Ти какво си бе? Еми аз съм катър. Демек? И демек татко е кон, мама е магаренце. Добре. Продължил зайко напред и срещал едно куче. А ти какво си бе? Еми аз съм куче вълча порода. Демек? Демек татко е вълк, мама е кученце. Добре, добре, добре. Продължава зайко байко отново напред и среща една муха. И я пита. А ти какво си бе? Ами зайо, аз съм конска муха. Абе, я бех от тук, бе. Вие птем за ме, замезете с тия вашата перверзия. Птем!